Разбира се, добър вечер от мен, разбира се, баткове и мълна. Леко така. Виждате кака видитка, леко така. Не знам и батко Суис, разбира се, тук се раздава на Макс. Но както и да, разбира се, малко го пропуснахте малко, но както и да, разбира се. Живи и здрави, леко така. Ах, леле, майко. Аха, Суиса, его, Суиса. Виж как избухва. Дян Стоянов, град Нова Загора, разбира се. Събота вечер. Всички бройки, всички тройки, леко така. Ах, ГПМ точки към 3 пъти W. Разбира се, намери своето виртуално гадженце. Върти връчет. Но както и да е, това бяхме аз. Мълна и просто на здраве, разбира се. Кючека продължава.